Здравейте, аз съм биоенерготерапевт Веселина Янкова. Днес ще говоря за виене на свят, главоболие и пробив на аурата. Отново отговарям на въпрос на една приятна дама, която ми го зададе в сесия, след като й казах, че виенето на свят, липсата на концентрация, отнесеност и главоболие се дължат на разкъсване на аурата и над главата. Тя ме попита от какво се получава и понеже много хора, с които работя, имат същите симптоми, реших да го напиша и тук, т.е. да ви го кажа в случая, така че да го чуят и видят повече хора. Отговарям. Аурата е защитната обвивка на всеки човек и в нормално състояние. Тя е гъвкава, цяла и плътна с добра енергийна структура. Когато човек не е добре енергийно и физически, тя променя своята консистенция, появяват се разкъсвания, дупки и станявания, а над главата цели отвори и петна, от които изтича нашата лична енергия и тя вече не успява да ни защитава. И за съжаление, от тези отвори влизат и чужди енергии от енергийното поле на Вселената, които са с по-висока плътност и негативни прояви, така наречените негативни мисъл форми. Като резултат не само намалява личната ни енергия и жизненост, но и залепваме за негативните си мисли и емоции и буквално не може да отлепим от тях, а те водят още повече до проблеми с здравето ни във физически, емоционален и психически план, естествено. От какво се появява тази дупка в аурата ни? От потиснати и натъпкани и игнорирани емоции и мисли. Неведнъж съм казвала и пак повтарям, игнорът въобще не е решение, напротив. Той не разболява в дългосрочен план, защото енергията на тежките негативни емоции и мисли, които всички хора акумулираме, никъде не отива. Тя е в нас и е натъпкана и в един момент нещо я отключва и тя буквално избухва, отнасяйки част от аурата ни и правейки дупка в нея. Какъв е изходът? На първо място енерготерапията, естествено, лечението с енергия успешно премахва отвора в аурата и спомага за балансирането на емоциите и мислите и изчистването на техните негативи, но другият не по-малко важен начин е обработването и изчистването на нашите негативни емоции и мисли и причините за тяхното зараждане, като движението е винаги отвътре навън, да излезе от нас, а не отвън навътре, като го натъпчем по-дълбоко и в един момент на уплътнение идва сериозна болест. Радвам се, че бях полезна. Аз съм биоенерготерапевт Веселина Янкова. До нови срещи!